Казах му да си тръгва, тъй като вече е късно. Не го разпитах повече. Реших, че не е уместно. Сякаш виждаше, или по-скоро си представя, че вижда неща. Какви неща? Някаква детска игра. Представяше си, че вижда и чува нещо. По-конкретно? Говореше за това момиче. Каза ми, че тя мисли, че той се страхува, а той искаше да й докаже, че не се страхува. При цялото ли време бяхте сами? Да. Да, при цялото време. Нещо друго да ви направи впечатление? Ами не. Прочетете и подпишете. Това са вашите показания. Що си самичък? Задаваш много въпроси. Ти защо си самичък? Ами на нас... Възрастните ни е позволено. Всъщност аз съм тук по работа. Тогава защо не работиш? Видях тът хълм още преди да слезеш. Какво толкова гледаш? Ами, аз съм фотограф. Снимам разни красиви места и после ги показвам на хората. За да могат да видят това, което аз виждам. Ето, сега ще ти покажа. Гледай. Но църквата се вижда само наполовина. Как искаш хората да видят, като ти я виждаш само наполовина? Ми тя наполовина, защото останалата част е потънала в водата. Знаеш ли, че някога тук е имало селище? Имало е дворове, животни, хора. А сега всичко е потопено във вода. Тихо! Ела! Не го ли виждаш? Много е красиво. Сега, ако искаш да го чуш, си запуши ушите. Всеки път, когато идвам, затова не искам да си тръгвам. Намираш ли се тялото в язовира, отдавил се? За сега нямаме рапорт за друго изчезнало дете в района. Момчето отговаря на описанието. Следва родителите да направят разпознаване. Свободен сте.
намерили ли са тялото на дъното? Предположих. Не разпитваха ли те много? Слушай, можеш ли да намериш телефон на родителите му? Като намеря нещо, ще се обадя. И тая история я искам в следващия брой. Давай, да, добре. Ай. Ти по-добре се прибирай, че става късно. Казах ти, ще я чакам. Защо не отидеш при нея? Тя мисли, че ме страх. Не покажи, че не те е страх. Как искаш хората да знаят, че не те е страх, ако не им го покажеш? Аз съм Йоан. Валентин. Беше ми приятно да се запознаем. Може ли ти направя една снимка, за спомен? Докторе, ще се кача горе. Имате ли нужда от още нещо? Ирина, взе ли си успокоителните? Трябва вече да е заспала. Искам да ви скажа с образованията си. Знам, че не е подходящ. Слушам. Исках да ви дам тази снимка. Съжалявам за сина ви. Направих я, когато се запозна с Валентин. Последният миг на този свят. Съжалявам за загубата ви. Малко дете само на язовира. Не помислихте ли, че всичко може да се случи? Когато разговарях с Валентин... Какво? Когато разговарях с него... Аз не съм виждал такова момче. Вие сензация ли търсите? Не исках просто да кажа, че е наистина... Нещастник! Синът ми не е казал една дума от година. Точно с тебе ли ще говоря? Остави го! Искам да говоря с него. Съжалявам, доктор Ангелов, аз... Ирина, качи се горе в стаята, няма какво да си кажете. Качи си и си почини. Не искам ще да ти стане зле. Ирина! Моля те. Моля те. Моля те, остави ни. Наистина ли ви е говорил? Беше нормално, преди да се появи онова момиче. Откакто я срещна, постепенно спря да говори с нас. Thank you.
че нямаш това. Кажи. Как ли е това, момиче? За нея ли ги взе? Говори, Валентине! Знаете ли, той нямаше други приятели, освен нея. Всички. Никой не го разбираше. Дори и класната му го мислеше за... Опитваше се... Извинете обаче, в качеството си на какъв точно се интересувате от Валентин? Вижте, не съм полицай, нито папарак. Искам да поговорим. Видях се с Валентин на язовира, същия ден. Искам да си изясня някои неща. Какво искате от мен? Той спомена за някакво момиче. Каза ми, че иска да отида при нея. Ето това не ми излиза от главата. Знам за момичето. А познавахте ли? Вижте. Валентине, пак ли рисуваш това? Не виждаш ли какво правят останалите? Каква е темата за днес? Каква е темата за днес? Темата е натюрморт. Какво правиш? Сега разбирате ли, че момичето беше само в главата му? Ти да си се родил в тази история. Изнервиш ме. Валентин не е разговарял с никого. Трябва да разбира защо с мен разговаря. Защо с мен? Добре, като разбереш какво? Трябва да има някой, с когото е разговарял, някой, който го познава по-добре. Виж какво? Яйди се наспи. Всяко дете споделя тайните си с някого. Или поне ги крие някъде.
тази къща, когато Ирина забременя. Всичките ми спомени са с нас тримата. Исках да създам семейство, в което всичко да си е на място. И така изглеждаше. Не разбрах кога се случи. С жена ми се разминавахме непрекъснато. Валентин спря да говори с нас. Всичко се обърка. За какво ми се обадихте? Намерили се това на врата му. Откъде? От киляра. Криеше се навсякъде. Не познавах сина си. Не можах да му помогна. Преди време ми каза нещо. Само това помня. Само няколко думи. Валентина, защо не слезеш долу? Имаме среща с доктор Йорданова. Нали не се забравя? Иска пак да те види. Наказваш ли ме за нещо? Кажи какво искаш. Каквото иде. Моля те, заведи ме при дядо. Заведал го при човека, който пълни главата му с глупости. Не ви познавам. Достатъчно ми е да знам, че ви се е доверил.
слезе, трябва да внимаваш. Какво искаш да направя? Да държа синът ми затворен? Той е специален, има нужда от специални грижи. Трябва да разбере, че за обикалящия го свят не е заплаха. Колко време трябва да мине, за да разбереш, че синът ми не е нито термин, нито диагноза. Днес не продавам. Не съм дошъл за риба. Аз съм... Знам кой. През цялото време съм го разбирал погрешно. И за това ли дойде? За да разбереш какво има в главата му? Знам само, че всичко е започнало от тук. Започна тук и свърши тук. Разкажи ми за езерното момиче. За да разбереш момичето, трябва да разбереш Валентин. Имаше много нежна душа. Финна. Той виждаш. Изгрела, капитане. Подранила е, матрос. Дядо, вярно ли, че долната се стига с гмуркане, там където небето и морето се сливат? Вярно, ако ти вярваш. Ако се гмурна в езерото, това езеро е изкуствено, правено от човек. За да се стига по-бързо до луната ли? Не. Това е друга история. Каква? Първо да приберем рибата. Матрос! Към брега. Пален. Напред. Давай, матрос! Мястото на този язовир имало село. Село, в което хората живеели в мир. Един ден се появили другоземци и решили да направят на мястото на селото язовир. Прогонили хората и разрушили домовете им.
Само едно малко момиченце не пожелало да си тръгне и останало да пази дома си. Водите заляли селото и момиченцето останало завинаги на дъното на язовира. Валентина имаше богато въображение. Значи това езерно момиче... Легенда. Приказка, която се пренася от уста на уста. Как е възможно да разказвате такива истории на дете, което не различава фикция от реалност? Наистина ли не разбираш? Отговорите са пред теб. Затвори очи и ще ги видиш. Какви очи, бе? Какви отговори? Едно дете се отдава и заради мираж! Знаеш ли какво са правили на времето старите хора с отдавниците? Не са ги погребвали. Оставали са ги на дъното. И знаеш ли защо? Защото това не е смърт като смърт. Не искам да слушам. Това не е смърт като смърт. Душите им са отивали на по-хубаво място. Стига. Да. Аз затова не отидох и на погребението. Какво да годиря там, в ковчега, под земята? Аз казвам само това, в което вярвам. А то е въпрос на избор. За теб и мен може би, но за Валентин вече не е. Дано това, в което вярваш, ти донесе утеха. Хем си малък, хем си тежък. Какво толкова гледаш, а? Нищо.